Нещата започнаха случайно. В смисъл такъв, седях си примерно в нас и се чуих какво да правя, извън на ми телефона и получих обаждане от Жорката. С Жорката се познаваме от много години, примерно някъде, още като бяхме ученици. Всъщност ние точно тогава бяхме почнали с други приятели да просвирваме, така едва му държим китарите, как се настройва. Аз ги събрах, Митака и Сашо, в една даска в Дружба, която ми е, къде ми бяха барабаните. Тогава всъщност аз запознах с Сашо. До тогава аз лично не се бях познал с него. Пръв контакт от третия вид направихме. Събрахме се, Митака може ето даде една идея, която са в момента е Song About A Man, клипа. И се получи много хубаво, защото ние още на първия ден почнахме да експериментираме. Не свирихме кавари. Пробвахме, разбира се, няколко пъти. Не се получи много оптимално добре, но оттам нататък почнахме вече с експерименти. След това Сашо покани Емо. В един момент, дори беше на концерт на другата ми банда, нашия китарист Сашо, дойде и каза, бе, пиче така и така, заформили сме там една групичка, нещо, ще свириме такъв стил. И искаш да пробваш да пееш. И аз викам, това е штоко, това е точно този стил музика, който, нали, аз искам да пея. И тогава Емо се появи, някъде четвърта, пета репетиция, Емо дойде. Той дойде, така супер яко, не знам с какво. И нещата се получиха и така. Мене малко ме дразнеше Емо в началото, между нас да се остане. Некъв нахакал тук дойде, добър китарист, ала баба, банди, манди. Но също се оказа добро момче. Пичар. Така, лека полека, малко на тъшак. Все едно, който не е слабо. Идеята за името е комбинация от голяма простотия. Момент на простотия. Така ни дойде в една кръчма. Това е историята, дето разказваме така или иначе на всякъде. Заваляха всемогъщите идеи. Кой е когато се сети от хоро, филми до комедии, американски, видиш ли? Принцип булс, нали, контрабанден алкохол. Тогава казахме булс, нали, от пиячка, жаргон, това, това и съчетахме булс бар, защото сме си братоци, все едно, и се получи така силно. Като се появи тая игра на думи, булс, една сетихме, че двете ота на булс могат да представляват едни големи хуи, цици. Харесва ми това, че има заигравка с The Bulls Brothers. Не знам, е така биде. Казаха Bulls Brothers, със сигурност не бях аз. Може беше Емо или Сашо. До ден днешен никой не е сигурен точно на кого е идеята за името. Аз бих казал, че е моя. Не си спомням вече кой го предложи. Че ли аз го предложих? Бе, аз съм бил. Нямаме, аз примерно казах идеята. Всеки даде нещо от себе си за заглавието. Значи, според мен трябва да се представят хората. Поне аз искам да се представя, че чуват името Bulls Brothers. Тежък, як, космат, рошев рок. С рифове, бираш и с пауър. Рок-н-рол, цици, яко. Ние пиеме всичко. Всичко ефтино. Всичко, което ще ни вкара в булс настроение. Всичко? Къде що има? Бира, която няма кинти. Абе, въобщето пия всичко. Имаше един период, в който свирихме в един гараж, мухлясал, 6 метра под земята, на минусови температури. И тогава, примерно, Жорката имаше един контрабандист с него, който доставяше домашна ракия, плодова. Фантастична, просто страхотна, красота. Видиш, красиви танци се получаваха винаги. И ние бяхме малко или много принудени да изпием поне по-ново 150-200 грама на глава, за да може час по-късно ние да почнем репетицията, за да мога да свириме. Защото просто пръстите ни беха камъни. Така че, какво пиеме? Ние пиеме всичко. Вилата беше класика. Дъбене. Там беше повече пиене, отколкото свириме. Това снима ли? Да. Аз ще му натисна да прави. Записва ли вече? Не сам. Обърни да видиш. Първо ли да записва? Абе, ти записаш ли, бе? Ау! Ау! Ау!
френската провинция Дюбоне, по-известна. Това е една вила с култов статус. Зарязахме абсолютно всичко, взехме цялата техника, която ни трябваше и с която разполагахме. Натоварихме се четиримата, само бандата. На две коли, багаж за една седмица, ядене, пиене за това време. Голяма доза експеримент направихме и се получи просто бомбастично. Ние, защото ни отидохме, изкарахме си цялата техника, която имаме, две коли и 7 дена никой не чу за нас. Просто спомените са безпаметни, да видиш, това е уникално, страхотно нещо беше. Там измислихме някои наши дори парчета, Wings of Dust. Wings of Dust се роди там, PFS се роди там. Като вулкан избикнаха нещата. И когато ти се свири, просто свириш и това е смисъл истински музикански живот, според мен. И много силен момент, много изплути. Значи това нещо, което и да питаме от бандата, няма да каже лошо. И сега си го пази всеки много силно. Много хубаво преживяване за нас. Сплотихме се като екип, защото това е доста важно за една банда. И изкарахме страхотно. Аз не съм вярвал, че само 4 човека могат да компонясват се едно с 20 човека. Който решихме да правим EP-то, имахме само те 5 парчета. И решихме, че няма смисъл да чакаме. Нашата идея беше с това EP да ни е като някаква визитка за пред някакви музикални компании. Въобще като цяло хората ни познават с него. Смисъл, знаете, това е Blues Brothers. Направихме едно средно положение, в което ние да направим една визитка. В крайна сметка, никоя група не е тръгнала директно от ай така сълбук, нали? Идеята просто да имаше парчета, това са първите парчета, които сме създали. Идеята беше да ги запишем под някаква форма и нали, вместо демо, това имаше и преди това някакви дема, нали, смотани. Но идеята беше да има нещо с обложка, така като го дадеш на човек и той да го запомни. Най-успешното участие някога? Ми... Ако наистина трябва да бъда честен, за мен няма такова. Всяко едно е много успешно. Не знам, спирита като филинг беше жесток. Спирита в Бургас, 2010 година на Джак Дани в сцената. Мога да кажа, примерно като най-елитното, това беше спирита в Бургас. Когато свирихме, но примерно спирита беше много по-различен, примерно първият концерт беше много по-емоционален. Спирита беше много по-професионален на фона на това, което ние сега бяхме свирали. Най-големият успех може да се каже, че Spirit, както нали, голям форум, 6 години музикант орг също. Чат пат сме свирили и с някоя яка банда българска, примерно Али Син. Това за всичко за нас е успех, това са били винаги готини концерти, които са получавали добре. Клипа е на парчето Song About A Man. В общи линии става въпрос за купон. Song About за нас е едно от парчетата, които ни стегна като банда и нещо, което ни накара да работиме заедно. Тоест, ако трябва да бъда честен с цялата ситуация, ако не беше Song About, ние нямаше да свирим авторска музика, сега нямаше да бъдем тук. Тоест, това беше парчето, което на първата репетиция ние почнахме да свириме заедно като авторско парче. От това нататък вече ние решихме, че клипът трябва да бъде точно на това. Парчето е положително, така тим бунтарски хим. И идеята беше в крайна сметка да предадем чувството от концертите на Blues Brothers. И това е начинът да се популяризирам според мен, да ни види не само България, целият свят. Искахме да предадем посланието, което ние самите чувстваме, когато правим нашата музика. Тоест, то ясно, слънце, коли, така американски стил. Обаче в България нямаме пустиня. Много търсихме, обаче има една и тя е фрила. Там не става, не можеш да имаш. От как да си отидеш по магистралата, да си закараш колата, да отбиеш 200 метра и да снимаш на чиста пустиня, това някак да се случи в България. Затова решихме да го направим на парти. Мечтата, според мен, на всички е да свирим на някакви огромни фестивали, смисъл дето. Мога много повече хора да ни видят. Да си останем заедно и заедно да свирим на най-големите рок фестивали. Независимо къде, какво, как,
да запазим това, което имаме в момента, просто да го представим пред повече хора. Ако Blues Brothers имат девиз, какъв би бил той? Dirty Groovy Funky. Тури го чисто. Това е. Не знам кой има най-ново фенки. Не знам. Ти ще кажеш. Това въпрос е много търк. Аз имам най-ново фенки. Баси. Най-ново фенки, не знам. Мацки, мацки. Не, ама мацки на всекъде има за всички по-много. Това е. Кой как си го направи? Еми, ние сме като костенурките нинджа. Или като, ако искаш секса и гръз, и на всяка където събират 4 души, са 4 различни характера и ние сме точно такива. Значи, Митака е марлач. Митака е the best, мисъл. Жорката, според мен е... Той е така малко по-особен, си живее в един негов свят. Съвсем по някакъв път не съм го разбирал. А на концерти най-много гафаме всичките майки. Гафаме прави всеки постоянно навсякъде. То според мен всички правим гафаме. Аз съм плашив, по нея мажат барабаните клад и нормално. Рок и рол все пак пием. То няма някой да не се издани. Значи всички правим заедно гафаме и става един голям гаф, а то пак е забавно. Чисти танци.